Как се чувствате в Шумен, един град, в който сте прекарвали доста години в детството и юношеството ви? Чувствам се като върнал се в уния години, в уния обиколки с приятелите от махалата на баба ми. Тук пир от 5А, отзад тая малка уличка, която е точно за читалището. И си спомням Килчев баир, пещерите, летата. Но в случая по-важно е детските спомени, детските спомени. Това е най-важно. Още повече, че не идвате с празни ръце, като един добър гост идвате с изложба и с един доста еротичен сборник. Не, че изложбата е по-малко еротична. И това е специален разговор. Трябва да се говори специално за това, защото мисля, че българин е един особен човек. Той е външен срамежливец и много разкрепостен вътре в семейството. Тази изложба не е случайни картинки подбрани. Това са неща, които в продължение на 25 години са печатани всяка седмица и продължават да излизат и сега всяка събота в 24 часа. И ми се струва, или поне ми се иска да вярвам, че тези картинки по някакъв начин възпитават, колкото и смешно да звучи, възпитават в нещо, което не съществува или съществува в някакъв много срамежлив вид в българското училище, в българското общество. Може би затова и си говорим не толкова за еротика, колкото за чисто порно и не правим понякога разликата между двете, тя е фундаментална. Задължително трябва да се говори за еротиката, особено при малките деца, особено при подрастващите, защото този отдушник по някакъв начин пуска парата и не дава възможността в по-възрастните години това да се превърне в един проблем за личността, проблем за хората. И виждате се с какви мръсоти сме заобиколени и това е само защото отдавна, когато е трябвало много бавно и внимателно, не се е говорило за човешкото тяло и за отношенията между половете, което е нещо фундаментално за човечеството, за живота на тая земя. И искам нещо важно да кажа, защото този тип картинки, те не са натуралистична рисунка. Не случайно настоявам винаги на думата акварели, защото по някакъв начин много внимателно и много художествено, заедно с една вътрешна и тънка смешка са поднесени тия рисунки. Във всяка една от картинките има някаква доза ирония, има някаква доза препратка, има някаква доза намигане, което превръща темата в малко по-преносима, поне в началото, докато човек свикне с тях. Но аз мисля, че те са едни спокойни картинки, които не би трябвало да възбудят духовете. Лошото е, че до така степен темата е непозната на българина, че общо зато аз изведнъж установих с ужас, че преди всяка подобна изложба, тази е вече трета или четвърта, беше в София, беше в други градове в страната. Установих с изненада и с ужас, че като че ли се оправдавам, че съм ги нарисал тия рисунка. Така а оправданието става ли още по-трудно във връзка с това, че пък се появява в един момент в общественото пространство, поне в Шумен, тази изложба, когато пък на особен интерес се радва политическата карикатура и не се ли изкушихте да съчетаете ето този интерес към политическото с интереса към еротичното? Не, разговор е дълъг за карикатурата българската и той не е така прост и не може да го завършим в един разговор. Най-общо казано, въпрос на раждане, какъв човек си. А политическа карикатура не може да рисува всеки човек. Там трябва да си чист карикатурист, там трябва да имаш някакво особено чувство или особено рисуване, или особен шарж. От хората, които правиха добър политически шарж, си спомням три фантастични имена, разбира се. На първо место, без всяко колебание, Донио Донев беше. Донио рисуваше фантастични шаржове и това му изигра и лоша шега, между другото, в живота. Борис Димовски беше много добър. Третия, за съжаление, също почина, много близък приятел Ники Тодоров си отиде тази година. Изключителен рисувач, шаржист и много добър смешкачи. Разбира се, че Комърницки седи там навсякъде, тъй като Комърницки има една добра трибуна в сега. Комърницки е много интересен човек и много добър рисувач. Разбира се, че там седи сигурно и Вайло Нино, там седят още много момчета и то много добри момчета, много добри рисувачи. Но моето амплоа е друго. Това, което ми замества чистата политическа карикатура във вида и на политически шаржове, нали, където е нарисувано едно магаре, на рогата пише НАТО, на името пише Европейски съюз, нали. Това не ме е занимавало никога. Моето е по-нещо по-друго. Всеки понеделник излиза в рубриката Анализи, също от 25 години, от 24 часа, излизат картинки, които бих нарекал някакви философско-социални, да ги наречем, които се опитват да нарисуват обстановката в страната, но с един малко по-намигаш, малко по-езоповски, малко по-алегоричен език. И за мен това е важно в изкуството. За мен важното е да бъде преподнесено с намек, така че зрители или читател да бъде съпричастен, да мърда малко мозъка и за да може да направи някакво сравнение за себе си и да каже, а, това го отгатнах, това ми харесва. Сигурно затова и ваши неща стоят чудесно в книгите на Станислав Статиев. Сещам се, че в
мотиви за кларинеца. Надявам се, да. Не само и Стоян, и още няколко книжки. Надявам се, че е така. Това започна много отдавна. Няма го Станислав, за съжаление, но неговите иронии, неговите препратки с този тип иронична рисунка се получи една много добра симбиоза и за мен това беше едно много добро време, много добра работа и много добра наистина съвместна работа с Станислав. За това говоря, за този тип език говоря. Да се обърнем и към сборника, който представяте, Ориент Експрес. На какво разчита той? Това, което виждате тук, е част от рисунките. Значи тези рисунки в продължение на 25 години са правени и те са повече от 2-3 хиляди рисунки. Тук са 50, в сборника са 300, но това са част от същия този огромен труд. Вие виждате веселата част, картинката, но за да се направи една така рисунка, трябва подготвителна работа предварително, трябва ескизи, трябва черно-бели и точно толкова 3000, колкото са цветните рисунки, има и 3000 предварителни ескизи и така. Сега, разбира се, всеки автор би искал да има подобна книга и аз също съм мечтал, но я докарах чак на 70 години до тая книга. Твърди или мек корици? О, с твърди, как в секса, само твърди корици. Това е шега, разбира се, при това просташка. Но идеята е, че ако не беше Нов български университет с много широкото скроено чувство в издателството, това е много важно нещо, едно издателство да има свободата да разсъждава и да мисли спокойно и самостоятелно. И благодарение на това издателство, благодарение на решението на издателството, държим в ръцете си този материален, да го нарека, обект най-накрая. Дали е шикотливо за един автор? При всички случаи. Не може да не напусне идеята, че трябва да оставим нещо материално след себе си. Особено една такава книга. Разбира се, че във века на виртуалното, на компютрите, на нещата, на пълната визуализация, всичко това нещо има една друга проекция в интернет. Но да не забравяме, че на всичко отгоре съм и аниматор. И преди години си изкуших и на по-голямата част от всички тия картинки, заедно с мои студенти сме направили едни къси анимационни клипчета. Много внимателни, много смешни, но те са също част от историята. Тоест, ако трябва да обобщя, това е два огромни цикъла. От една страна това е социално-политическия, но в езоповския смисъл на думата, една огромна и дълга поредица. От другата страна реших, че това би могло да бъде нещо разтоварващо, нещо, което да не тежи толкова и разбира се, че по-красива тема от еротиката не може да се намери за този случай. Така че това е повода за двата типа рисунки.